Добре дошли в част 2 на обучението по бързо инженерство, в което ви показваме как да се превърнете в истински професионалист в изграждането на AI инструкции, кои са най-лесните стратегии, с които можете да започнете, както и как да монетизирате това ваше ново умение по най-добрия начин. Ако сте пропуснали част 1, то ви съветвам да изгледате първо нея, тъй като тя постави основата, над която днескашното видео надгражда. Може би забелязахте в края на част 1, че в последната подкана бяхме дали пример за едно взаимодействие между потребителя и AI асистента. Това е пример за следващия основен модел в изграждането на AI инструкции, а именно Shot Prompting. Shot Prompting може да бъде разделено в три категории: Zero Shot, One Shot и Few Shot. Използването на тези методи за подсказване е най-лесният начин за изграждането на бизнес решения с AI. Повече за това обаче малко по-късно в видеото. Подкана в стил Zero Shot реално използва AI като невероятно мощна машина за автоматично довършване на изречения. Вие просто му задавате въпрос или фраза и му давате свободата да отговаря на това без никаква очаквана структура. Zero Shot подсказването е това, което до голяма степен правим в по-голямата част от видеото до момента. Прости неща като коя е столицата на Франция, Париж, всякакъв вид въпроси, Twinkle, Twinkle, Little Star. Тук може да видите, че написах началото на популярна детска песничка Twinkle Star и AI я завърши за мен. Както можете сами да видите от примерите на екрана, използването на подкана в стил Zero Shot превръща големите езикови модели в масивна машина за автоматично довършване на изречението. И отново, връщайки се към предишния ни пример за подсказване на ролята на математик, това също е Zero Shot, тъй като не сме предоставили никаква структура или очаквания за това как искаме да изглежда отговорът. AI просто ще погледне предоставената от нас информация и сам ще реши как да отговори. Това не е очаквана и предвидима структура. Както виждате, отговорът, който е дал в случая отговорът е 1400. Може просто да каже 1400 или пък, че отговорът на този въпрос е 1400. И това е така точно защото не сме му предоставили никаква рамка за това как искаме този отговор да бъде върнат, което ни отвежда и до One Shot подкани. Ето пример за подсказване в стил One Shot, смесено с малко задаване на роли. Както виждате тук, имаме малко информация, с която сме задали ролята на интелигентен бот за отговаряне на въпроси. Отдолу имаме единичен пример за взаимодействие между потребителя и AI. Сега, когато му бъде зададен въпрос, AI не само ще вземе под внимание подканата за ролята по-горе, но също така ще погледне предоставената от нас структура, след което ще форматира отговора така, че да отговаря на всички зададени от нас параметри. И тук получаваме отговора, че Майкъл Фелпс е спечелил общо 28 медала, включително 23 златни. Тези две двойки въпроси и отговори са много сходни. AI е разгледал модела и анализирал структурата на предишния отговор, след което е използвал този анализ, за да произведе отговора на новия въпрос, спазвайки същия тон и дължина. И накрая имаме Few Shot подкани. Подсказването в стил Few Shot се извършва чрез даване на повече от един пример за това как искате AI да реагира на запитване от ваша страна. На екрана имам кратка подкана, съставена за генератор на идеи за видео в YouTube. Това, което направих, е да създам двойка въпрос и отговор като рамка, в която моделът да работи. Въпросът в случая е идеи за YouTube видеоклип за продажба на продукти в TikTok. След това му дадох 5 примера, които взех от ChatGPT. Имайте предвид, че ако се опитвате да използвате Few Shot подкана, за да получите определен резултат, нещата, които поставяте като примери, имат голямо значение, така че подбирайте тези данни много внимателно. И сега, ако добавя останалата част от подканата, е именно втория пример за видеоидеи на определена тема, примерно видеоидеи в YouTube, защо трябва да използвате дигиталното банкиране, включвайки още 5 примера, нашата Few Shot подкана ще бъде готова. Всичко, което трябва да направя сега, е да поставя друг въпрос за идеи за видеоклипове в YouTube. Примерно за това как да правя пари с ChatGPT. И AI ще разгледа моята Few Shot подкана, след което ще ми даде отговор въз основа на структурата и съдържанието на тези предишни инструкции. И ето, в рамките на минути, ние преобразувахме GPT-4 в генератор на идеи за видеоклипове в YouTube, който препоръчва идеи за теми и заглавия в стила, който аз харесвам, благодарение на методът за изграждане на Few Shot подкана. Колкото повече примери добавяте, толкова по-добре дефинирате типа изход, който искате да получите.
Решаващи аспекти на вашия отговор като тон, дължина и структура могат да бъдат определени от примерите, които предоставяте. Един прост пример за това би бил Q&A бот, какъвто имаме тук. Когато бъде подканен с въпрос, AI ще погледне структурата на цялата FuShot подкана, ще приеме зададената му роля и ще се настрои за отговор в унисон с нея. След което ще прегледа всички тези предоставени примери и ще заключи: добре, това са видовете отговори, които се очаква от мен да дам. Ето колко са дълги, това е тонът, който трябва да спазвам, това е структурата, която трябва да следвам. По този начин вие го учите и му помагате да ви даде вида резултати, които искате. Ако, например, вземете тези отговори, разширите ги и ги направите цял абзац, правейки това за всеки един отделен въпрос, то тогава, когато му зададете въпрос, AI ще ви върне цял абзац. Причината, поради която FuShot подканите работят толкова добре, е, че големите езикови модели всъщност са машини за разпознаване на шаблони и генериране на информация. А чрез този метод вие предоставяте на AI точно това. Друго полезно умение, което трябва да имате във вашия набор от инструменти, като бърз инженер на AI инструкции, за да извличате най-голямата стойност от тези модели, се нарича подсказване на верига от мисли. Този метод насърчава големия езиков модел да обяснява разсъжденията си, докато преминава през стъпките, което обикновено води до по-добри и по-точни резултати. Повишаването на точността в отговорите се забелязва особено при задачи, свързани с точни науки и проблеми. На екрана виждате уравнение с думи, което пита кой е по-бързият начин да стигнете до работа. Сега, ако изпратя това, отговорът, който получаваме, че първата опция е по-бързият начин да стигна до работа. Това, което откривам обаче, е, че когато променим подканата, това всъщност е неправилният отговор. Както можете да видите на екрана, ако променим подканата и накараме AI да обясни мисленето си и изчисленията, които прави, той всъщност излиза с съвсем различен отговор, което е вариант 2. Нека да разгледаме това малко по-отблизо, за да разберем защо и как работи. Това, което имаме тук, е подкана в стил One Shot, която ни предоставя един пример за това как искаме да се генерира отговора. Въпросът, който задаваме в случая е: кой е по-бързият път към вкъщи? Зверен отговор А. Това, което направихме също обаче, е, че му дадохме рамка за това как искаме да реагира и какъв тип отговор искаме да получим. Това ще накара AI да разгледа структурата и ще заключи: добре, така искат да го направя. Сега, ако зададем въпросът от преди малко, той ще следва в същия процес при изпълнение на нещата стъпка по стъпка. И тогава получаваме верния отговор, който е вариант 2. Подсказването на верига от мисли, както направихме в случая, е наистина удобно за подобен тип специфични задачи. Чудесно е да знаете как да използвате този тип подкани и да ги имате в инструментариума си като инженер на AI инструкции. Друг метод за подсказване на верига от мисли всъщност е Zero Shot верига от мисли. Ето как изглежда това. Сега, ако добавим тази магическа малка фраза "нека помислим стъпка по стъпка" в нашата подкана в стил Zero Shot верига от мисли, ще получим правилния отговор, който е вариант 2. Просто защото помолихме AI да мисли стъпка по стъпка вместо нас. Сега, може би си мислите каква е разликата между задаването на подкана с стандартна верига от мисли и такава с Zero Shot верига от мисли. Ами в тази ситуация е много лесно да създадете подкана както с One Shot, така и с Zero Shot верига от мисли, като измислите няколко примера и промените малко въпроса. Когато обаче задачата е много по-сложна, понякога това да използваш един, два или множество примери не е възможно в изграждането на подканата. В тези случаи тази малка вълшебна фраза "нека помислим стъпка по стъпка" може да бъде разликата между извличането на правилни и неправилни отговори с вашите подкани. Сега, след като вече разбирате основите, може да преминем към това, за което сте всъщност тук, а именно кои са най-големите възможности за инженерите на AI инструкции през 2024. Редица експерти като доктор Алън Томпсън очакват следващите 2 години да станем свидетели на изключителен ръст в нуждата от добри инженери на AI инструкции за подпомагането на бизнеси от цял свят да извлекат максимума от тези мощни модели. Сигурно се питате как в рамките на този 2-годишен период да извлечете максимума от това изключително доходоносно умение. Първо и най-очевидно е да продавате услугите си като инженер на AI инструкции.
Търсенето на това умение нараства ден след ден. Дайте си месец или два, за да го научите и станете наистина добър. След това започнете да търсите проекти, към които да се включите. Компании от цял свят наемат служители за това в момента. Така че всичко, което трябва да направите, е да научите умението и да предложите това умение на пазара. Втората възможност, която виждам, е да се създаде обучителен бизнес на тема бързо инженерство на AI инструкции. Това, което вече започна да се случва, е, че компаниите осъзнават, че трябва да се ориентират към разбирането и използването на тези AI модели. Един от най-лесните начини за тези компании да се включат в AI революцията и да започнат да използват тези инструменти, за да увеличат производителността на своя бизнес и служители, е да научат своите служители как да използват тези инструменти. Ако предоставите консултантски услуги в тези компании и обучите техните служители на умения, като бързо инженерство, давайки им набор от инструменти, които могат да използват, за да подобрят производителността си, тогава ще имате възможността да спечелите доста. И накрая, любимият ми начин за печелене на пари с бърз инженеринг на AI инструкции е чрез изграждането на бизнес около една добре написана подкана. Истината е, че цели бизнеси могат да бъдат изградени около една професионално инженерна подкана, което представлява един изключително директен и бързо конвертируем модел за монетизиране на вашите умения като инженер на AI инструкции. Ето ви един елементарен пример за малък инструмент, който можете да направите и който аз създадох, за да ви илюстрирам всичко това. Това е генератор на песни в стил Drake, с който си поиграх и написах подкана за това, което можете да видите на екрана в момента. Това, което направих тук, е да използвам текста на популярната песен на Drake, God's Plan, като пример за стила, в който искам да бъде генериран резултатът. След това зададох темата като Helping Young Entrepreneurs Make the Most Out of the Massive AI Revolution. Използвах куплет и част от припева на God's Plan в подканата. Сега, ако натисна Enter, AI ще ни даде цяла песен в стила на Drake въз основа на темата, която съм дал. Сега, макар и много елементарно, разбира се, това е пример, който цели да илюстрира как можете да използвате подкани за извличане на различни видове данни с цел създаване на определен инструмент. Ако вземете това и го поставите на уебсайт, направите малко маркетинг и реклама, съм сигурен, че ще можете да си извлечете дивиденти на гърба на един, на пръв поглед, толкова елементарен инструмент. Ако все още не сте се абонирали за канала, ще искате да го направите, защото в следващото ми видео ще ви покажа как да създадете много по-функционални и полезни GPT решения, използвайки най-актуалните нововъведения и апгрейди, които OpenAI представиха през ноември тази година. Така че определено ще научите доста в следващото видео и ще разберете къде всъщност се крие най-голямата възможност в света на AI за бизнес и предприемачество в момента. В заключение, бързото инженерство като умение за извличане на максимума от тези модели е изключително ниска бариера за навлизане в света на AI. Всичко, което е необходимо, е една внимателно написана подкана и може би малко информация от потребителя, смесени заедно и готово. Имате реалната възможност да създадете ценен бизнес в рамките на деня. Така че вече знаете основите на бързото инженерство. Можете да започнете да го практикувате по-активно, да продавате услугите си, да учите други или да започнете да изграждате бизнес въз основа на професионално конструирани подкани. Ако това видео ви е било полезно и сте научили нещо ново, моля харесайте видеото и се абонирайте за канала, тъй като това помага на съдържанието ми да достига до повече хора и да им помага. Ако искате да научите как да отключите предимствата на AI за вашия бизнес и да разберете как тази революционна технология може да ви помогне да минете на следващото ниво, то не пропускайте да гледате моето видео по темата тук. Благодаря ви и до скоро!